Леко, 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 леко. Леко, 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 леко. Дай малко! Прави на бабата! Колко? 10, 10 малко! Да, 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 може. Много мирък е! Тук си нафта, бе! Сега ще имаш ли да се прибереш? Да. Да, малко бензин. Нафтата е чисто. Айде се. Ти нали я проби капачката и... Да, да. Сега! Дай малко с бензин. А рекам да го вържим за нея буква, виж? Да. Ще ме тук горе, ще го скачим и ще го вържим горе. Да. Дай малко, 10! Още 10! Дай първа, първа! Трябва да мине до друго дърво. Ай, да видим какво кажеш. Може ли там ще го вържим? Отпусни бетка. А, добре. Пъти дърз крач. Упане, упане. Дърз крач, Том.